Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате предаването дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а в студиото е професор Георги Попов. Той не обича да го титулувам като професор, обаче си е професор и то от истинските професори, не от тях след реформата. Та професор, доктор на техническите науки, инженер, така. Няма значение. Не, така, но няма значение. Продължава. Да. Сега, професор Попов, аз съм ви поканил обаче този път по тема, която не е толкова свързана с преките ви професионални занимания, макар че до някъде е, защото вие работите и изнасяте лекции в областта на сигурността, нали така? Така е, да. И хайде да се опитаме да погледнем с един малко по-различен поглед към главното световно събитие от вече стана 10 месеца насам, войната в Украйна. Казвам по-различен поглед, защото много често коментарите са, как да кажа, малко фенски. Едни проруски, пропутински, другите обратно проукраински, антируски и антипутински. Нека с вас да се опитаме да погледнем под един друг ъгъл. Очевидно е, че това, което възнамеряваше Русия и Путин, като неен президент, да извърши в Украйна, се провали. Провали се. Не е ясно как ще свърши войната, но плановете за бързо овладяване на Украйна, смяна на властта там и евентуално това се провали. Да, той имаше три цели. За едната цел най-малко се съобщава декомунизация. Но тази декомунизация не я виждам нито в Украйна, нито в Русия. Тя беше плакатна. Другите бяха демилитаризация и да, демилитаризация, денацификация. В резултат на която демилитаризация, Украйна в момента е много по-въоръжена, отколкото беше преди това. Да, така е, да. И денацификация в резултат на това, Украйна е много по-националистически настроена в момента. Отколкото преди това. Така. Въпросът обаче е кой и как подлъга Путин да нападне Украйна? Ето това е големия въпрос. Може ли трябва да се върнем на събитията преди конкретното решение за нападение? Много трябва да се върнем. Значи това, което трябва да кажем е Първата световна война, война срещу четири империи. Руската, немската, австро-угарската и турската. Украйна сега държи територии в момента, които са остатъци от австро-угарската империя. И ако говорим за Галиция... И от руската. Да, и от руската империя и така нататък, но става дума, че Австро-Унгарската империя вече не съществува. Но за Руската империя това не стана, въпреки че срещу Русия, която беше извън статуквото, беше извършен заговор. Това беше Октомврийската революция. Дойдоха хора, които не бяха етнически руснаци, които не обичаха Руската империя. Тя нямаше и защо да бъде обичана, защото тя беше мащеха на народите. Но от тази гледна точка тези хора не я обичаха, набързо не чертаха някакви граници. И тези граници разделиха държавата на републики. Минаха години, след което пак същите хора успяха да се върнат на власт и разпаднаха държавата по тези граници, по тези републики. Всъщност, защо Украйна е най-деликатното нещо? Защото в Украйна има най-много руснаци, има повече руснаци, отколкото в други части на Русия, които принадлежат момента в нея. Нали знаете, че ако сега ги попитаме тези хора, вече не. Голямата вече част от тях няма да се определят като руснаци. Така. Даже много от тях вече, въпреки че са де-факто рускоязични и така от поколения, няма да се определят вече и като рускоязични. Така, така. Макар че говорят украински много повече, отколкото руски. Така, но така. Абсолютно. Даже аз имам така отминали студенти от преди, с които съм си говорил. С тях много съм говорил за всичко. Дори и някои бяха с извинения бандити. Но за това какъв е, що, дали е руснак, дали е украинец, не смееха да говорят. Но цялото нещо разбираха от тях. Вика, може баба и дядо, татко и майка са руснаци, аз съм украинец и споря с тях. И това е мое право да се съопределя. Това е така модерната политика. Аз не искам да убеждавам някакъв македонец, че е българин. Аз искам просто да има уважение, да признаем общата история, общите хора и общия език и да не се мразим. Да не се мразим. Като отидем там, да не се държат лошо и обратното, като добри съседи и така нататък. Така е, макар че не е предварителния. Да се върнем за... В предварителния разговор се говорихме, че тези аналогии България, Македония и Русия, Украйна са малко подвеждащи, тъй като подвеждащи са. В Македония тези процеси започват
започнали преди няма и 100 години, докато в Украина исторически са почнали доста по-рано. Та или иначе обаче. Те можеха да станат също един народ, но не станаха. Не станаха. Изпратихте ми... И така... Колеги, дали имаме картинка от лаптопа? Едни графики, които мой гост ми изпрати малко преди предаването. Ето това са тук. Това е много интересно. Нашите зрители сигурно повече са ги забрали тези неща. Но в Украина се смениха редица президенти. И ето ви изборите, спора между Кучма и Кравчук за президентските избори. Вижте как е разцепена Украина. Източните райони и южните, тук е Одеса, това е Крим, са гласували за Леонид Кучма. Западните райони, то даже по средата е разцепена, са гласували за Леонид Кравчук. Това противопоставяне на руско, предимно рускоязични региони и предимно украинскоязични региони беше заложено още тогава. И въпросът ми е как бога ми се случи така, че Русия вместо да използва този изключително мощен лов, който има, се доведе до състоянието, в което сега по-голямата част от тези региони, синичките, които гледаме тук, да ги закупи, да ги направи от русофили, русофоби да ги направи. Mm-hmm. Значи, че проблемът на Русия е в това, нали? Някои автори говорят за руската самодостатъчност. Това не е така. Значи, Русия като икономика е изостанала. Тя няма технологии. Всичките марсоходи, спътници, големи там хъвали огледала, новия Уей телескоп, всичкото това е западна техника. Русия е далече 50 години от тези неща, от съвременните IT технологии. Тя е тотално изостанала. Тя наистина е един доставчик на суровини и горива. Автомобил не може да направи Русия. От тази гледна точка, Русия, за да съществува, трябва да бъде или диктатура. Ако не е диктатура, Русия ще се разпадне. Обаче диктатурите изкривяват пътя на своето развитие. Значи, елементарно е да се мисли, че Путин е човека, който решава всичко. Той е актьорът, който представя желанията на елита. Елита не е еднороден, 4 групи са, няма да ги изрежда, мога и да ги кажа тези групи. Но в края на краищата Путин с годините получава все повече власт и той дълго време стоящ като диктатор се обгражда със свои хора. На КГБ основното нещо, което се забеляза от 30-те години, което продължава и сега е, че се назначават не качествени хора, не се назначават специалисти, а се назначават по критерия да са доверени, да са свои хора. И това нещо създава едно обкръжение около него, които са свои хора, но са некомпетентни. Никой не казва на обратно, никой не се съмнява и всички са неуверени в това, което казват, искат да го чуят другаде. И по този начин руският елит много лесно беше излъган. Първо беше излъган в собствената сила на Русия, второ беше излъган за ситуацията в Украина и лесно беше подведен и по този начин се направи последната война от този тип, която се прави от глобалното статукво с прокси. Проксито е всъщност Украина. Както казва шахматната дъска, на която Русия беше в цунг-цванг, нямаше полезен ход. А дали ако проксито е Украина, Русия в някакъв смисъл не се яви и тя като друго прокси? Друг, тоест, какво имам предвид? Пак ваши карти. Нали, Путин твърдеше, че ще защити правата на гражданите на Украина, на рускоязичните, даже той казваше, ето ги те, нали, няма украинци по-ново време, това за да говори, всички са руснаци. Ето ви карта, процента гражданите на Украина, подкрепящи използването на руски език като втори държавен език. Вижте какво става тук. Там, където е синичко, е преобладаващо подкрепа за руски като втори държавен. Където е зелено, най-светло-зеленото е най-малко, по-тъмно-зеленото е повече, дори в един Киев са 30%. Вижте какво става на западната граница. Това е тази област... Галиция. Това е отвъд Галиция, Ужгород, зад Карпатите, mm-hmm. зад Карпатската област. 47% и тая е мнозинство, защото има колебаещи се. Те сигурно в контратеза на другите, което е силното галицийско влияние там. Вероятно, това е, така си го обяснявам, на север от Румъния, което е. Добре де, ама ето ви и как се използва, как се използваше руския език по микрорегиони. Виждате, че дори в центъра, там където е Киев,
мнозинството са използвали предимно руски език. Дори в центъра. 60%, 59,3%. Еми... източните региони стига до 92, 84% на юг. За използването на руски език е след Октомврийската революция, аз го четох преди 2 часа, признавам си, не съм историк, в Уикипедия, разбира се, е имал само 7 украинци в украинската компартия, която е била създадена. Но много бързо се увеличил техния брой и е започнала силна украинизация на населението на републиката. След което обаче при идването на Сталин, та украинизация била спряна и всичко е започнало наопаки. Както ние казваме... Това е контекстът. Да, ние сме държава на кръстопът, но Украина е на много по-голям кръстопът. Кога аз прегледах картата на Европа в YouTube, имах историческа анимирана карта и виждах как се сменят държавите, как се сменя владението. Това е едно от най-проветривите места на света. Това е Азия и Европа. И тук са тюрки, хуни, хазари, българи, поляци. Северно-черноморските степи, оттам всички народи, които отиват да находят в Европа, са минавали оттам. Така, всички. Скитите са били. И друго, това е изключително проветриво място. И това е характерно за тези земи. Но да се върнем на Путин. Да се върнем, да. На Путин еленуват за военен министър. Всичките други са на нивото на еленуват. Не? Той се вижда, защото това е очевидно, очеватно, както се казва на български еленуват, но всичките са на това ниво. И те даже си вярват. Вие дадени са толкова пари, направени са макети, няма ги тези оръжия. До такава степен гърми руската пропаганда, че известни наши политолози обясняват по кабеларките и хората лайкват, че Русия 5 години технологично пред Съединените щати и натовските страни. 50 назад, реално. Това, което гледаме там. Аз виждам релейните станции, виждам другите, виждам екраните на локаторите, на радарите, които показват това не стига 50 години назад. Което те показват. Добре, но планът на Русия беше и, ако не са забравили нашите зрители, да си припомнят какво говореше руската пропаганда и официални руски източници в навечерието на войната и веднага, след като започна войната. Те говореха, че Киев ще падне за 2-3 дни, че за 2-3 седмици войната ще свърши. После казаха, малко ще се проточи месец-два, 10 месеци краят не се вижда. Да, така и непрекъсно се правят маневри. Това ще кажа коментара, защо бяха вкарани в капан. Въпросът ми е следния. Не бива да смятаме, че Путин или пък генералите там са някакви идиоти. Защо толкова ли не можаха да оценят какви са им реалните сили? И от какво се подведоха? Значи, господин Иванов, само погледнете Deutsche Welle, могат да го намерят от апаратната това. Ако Русия нападна Украина, тя ще падне за 2-3 седмици. Deutsche Welle, Радио Свободна Европа. На всички езици, дори и на български език. Какво искате да кажете? Те до там са толкова неспециалисти, че те четат чужото и казват, щом противника така казва, че ние ще ги смажем за 2-3 седмици, значи е така. А всъщност они им готвят капан. Вълчи капан. Им готвят. И това нещо беше ясно за 61 км колона към Киев. Дронове, ракети Томахолк, Джавелин, простете, и така, и средства, които всеки 10-ти танк от тая колона беше ударен. Извинете. Абсолютно другото нещо. Русия нямаха представа за технологичния напредък на Запада. Докато и как нямаха представа? Имат... Да ви дам пример. Командният щаб, вероятно, казват повечето експерти на украинската армия, не се намира в Украина, не се взимат решения. Той може да бъде на всяка точка на света. Американските спътници са толкова много, че те виждат в реално време движението на хора, танкове, батареи и други неща. Руските спътници минават, правят снимка, нещата се преместват, после след известно време друг мине да прави снимка и те отчитат някакви накъсани моменти. Значи, американците могат като детска играчка с помощта на съвременните технологии. Седи на компютър, примерно в Берлин, вижда някакво там, някаква руска танкова колона, натиска копче, ракетата е заредена и тази ракета излита и удра колоната. Като на детска игра е това. Това много ме напомня обаче на този виц. За Хаймарс говоря ракети. Не, аз говоря за този хубав виц, за в който се говоря, че нали, Русия, Украина... т.е. Русия воюва с НАТО в Украина, до тук руснаците са дали, сега има различни цифри, примерно 100 000 убити и ранени, 3 000 танка, 5 000 бронирани машини и така нататък. И въпросът е, добре, а НАТО какво загубиха? НАТО още не са дошли. Така, така,
Това е вица. Обаче, да се върнем на въпроса. Не можете да ме убедите, че са били такива големи идиоти. Те са знаели какво е технологичното превъзходство. Нещо повече. 2014 година, когато направиха операцията в Крим. Нали помните, зелени човечета без опознавателни знаци. Путин и говорителите на Путин, включително Никита Михалков, излизаха, убеждаваха, защото имаше лозунг Путин веди войска, т.е. вкарай войските в Украина дълбоко. Не, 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 не можем да ги вкараме, защото ги вкараме, ще се сблъскаме с НАТО, пък те са много по-напред от нас. Значи са го знаели. Кое тогава го подлъга? Вие споменахте Deutsche Welle. Това са някакви медии. Помните ли Байден какво каза? Байден каза това нещо, преди го си влезе, ние няма да се месим. Ще помагаме с оръжие и с нещо друго. И в самото начало забележете, Германия каза, ние ще изпратим каски и бронежилетки, няма да пращаме оръжие. И тази линия, която е фронтовата линия, в момента се поддържа като ядрен процес в атомна електроцентрала, в атомен реактор. Ако руснаците нападнат, помагат на украинците. Ако украинците много нападнат, спират да им помагат. Целта е да има по-дълго конфликт. Най-важното нещо е да се зададе въпроса кой печели от този конфликт и кой губи. И кой печели? Значи, на първо място печели САЩ. Допълнително печелят Турция и Китай. Най-много губи Украина, но тя е средството. Русия и Европа. Може би по-еднакво. Най-скъпите жертви са 4 милион души, които загинаха между руснаци и украинци. Виждаме как корелират, как се преплитат тези два етноса, защото са имали много дълго обща история. Независимо кой както се определя. 4 милион. 4 милион са с мирните жертви, с другите. Те можеха дори един на нация да станат, ако не бяха някои други исторически процеси. Но така или иначе? Сега руснаците ги направиха нация. И това го казах още в началото на конфликта при вашия колега Ивелин Николов, че това нещо направи украинците солидарни, самоопредели ги. Точно такива исторически събития определят нациите. Когато изведнъж различни хора им се появява обща заплаха, обща цел. И всъщност от това нещо кой печели? Украина винаги е била използвана като инструмент срещу Русия. Ако се върнем до договорките, Русия от 1984 година, от идването на Андропов, на Горбачов и Елцин, това беше все едно филиал на Вашингтон. Всичките неща, които се случваха в соцлагера и при нас, като бяха филиал, тогава и в Украина нещата вървяха така. 2000 година дойде Путин. Путин подготви някои неща, излезна в Мюнхен 2007 година. И тогава каза, че Русия не е същата и спира тази политика. И от тогава пътищата на Русия и Украина се разделиха. Точно тогава е голямото. Иначе олигарсите бяха едни и същи, от един и същи происход, с едни и същи цели и така нататък. Путин успя да върне Газпром и се опита да върне Лукойл, като да го прехвърли на Роснефт. Даже и ние тук помагахме. Изведнъж хора, които бяха близки до правителство, бяха близки до Лукойл, изведнъж се оказаха нежелани, притиснахме ние Лукойл за някакви такива неща, а целта, че се правеше кампания в Русия за взимане на активите на Лукойл и преминаването и към Роснефт. Това го пишеше по западните издания, там, които следях и така нататък. И се връщаме пак назад, но в Украина през 90-те години цареше ситуация, която много напомняше на тази в Русия. Така. Има избори, даже там президентите се сменяха за разлика от Русия, защото в Русия се смени само един. Нали, Елцин, когато в края на втория си мандат само си подаде оставка, и дойде Путин. Но конците се дърпаха от една група олигарси. Така. Също супер богати, малко по-малко отколкото руските. А олигарсите бяха свързани със световното статукво. Значи тези олигарси, мога да ви кажа как дойдоха тези олигарси. По принцип, когато дойде Андропов, той почва да прави чистки. В България имаше чистки. И всъщност той използва тези чистки за корупция и разкара най-съвестните стопански ръководители. И постави такива по етос, по всичко и по свързаност, които после да приватизират предприятията и да извършат тези икономически реформи. Та затова бяха, драги зрители, андроповските чистки. Добре, а Путин какво направи? Той удари някой от най-могъщите олигарси. Един по един. Някой подчини, други вкара в затвора, трети малко ги поумря, но едновременно с това създаде нова олигархична структура, само че подчинена на този елит от КГБ, както на елита на КГБ. На елита, да. На съвета на КГБ. Има един съвет на КГБ, който представлява лобитата. Гледах един руски дисидент при умнокрасивите. Още гледах такива клипове други.
И казва, че има един съвет, събира се този съвет, представящ четирите лобита, взимат решение и актьора го прави. Нали, много елементарно нещо е, както и в България някой казва, Радев направи това, Борисов направи това, или пък най-голямата лъжа моделът кой. Ами ако не е, кой ще е той, ще го сменят с друг и пак модела ще го има. Не обвиняваме ли обаче в някаква степен чрез този разговор решенията на самия Путин? Моля ви, не. На кръга около него. Не, моля ви, не. Не, никакъв случай. В никакъв случай. Всеки има право да... Това са граници, те са свещени. И не може да се обявява война тук от тъй. Някакви мотиви, говорят социолози за казус Бели, че една ракета щява да лети 4 минути до там. Но това не е повод за война, това не е повод за убиване. Има политика. Политика означава палай, трябва да бъдеш любезен. А не означава да има война. И в края на краищата Русия... Нямаше да спечели Путин и обкръжението му много повече, ако вместо директно да започва тази агресия, беше продължил старата си политика. Тоест, кой искам да кажа, простиха му Крим. Да, не го признаеха, но му го простиха. Търгуват си с него, увеличиха даже доставките. Спечели той така. И популярност и всичко. Създаде район, използвайки тези настроения в източната част на Украина и вкарвайки, нали, свои там хора. Създаде район на замразен конфликт, постоянно напрежение. В Донбас, Лугански и Донецк. Тоест Украина увисна и нямаше да бъде приятна ни в Европейския съюз, ни в НАТО в обозримо бъдеще. Десетки години напред. Ако беше запазил това и се използваше лостовете, цените на нефтопродукти, на природния газ растат, Русия получава се повече пари, приемат го навсякъде, той оказва натиск вътре в самата Украина, купува хора, купува партии и така. Нямаше да е много по-изгодно за него тая ситуация. Проблемът е вътре, че има борба между лобитата. И това нещо, което се цели с тази специална военна операция, а не руската. А тези, които направиха на Русия специалната военна операция, разберете, нали, че по принцип Русия проведе специална военна операция, започна. Ама това се явява вече специална военна операция срещу Русия. Вече самите руски лобита не са единни. И като нищо, един от вариантите, който давам да се случи от тази война, Русия да цъфне с либерално правителство. Правителство от типа Елцин. Правителство като на Украина. Това правителство да даде автономия на отделните области, да подстрекава отделните губернатори и Русия да тръгне да се разцепва. И това може би е част и от пъзъла за тази война. Русия е цел още от Първата световна война. Първо излъгана с революцията. Обещали се и проливите и да стигне до Алепо, до Халеб да стигне. И в края на краищата те се опитват да получат реванш. Но загубиха. Направиха им революция. Времето не изтече, трябва да приключваме. В този разговор ми се струва, че хубаво се говорим и за Съединените щати, за лобита, за Русия, за грешките, за олигарсите там и обкръжението на Путин, което го накара и той, нали, тясното ръководство да самозабравима. Забравихме слона в стаята. Има един играч, който кротко стои на Амур и чака. Китай никога не е преставал да смята териториите на Сибир, особено източен Сибир, за свои. Така. А и Централна Азия като зона под свое влияние. Така е. Но тъй, че... Китай умее да чака. Той е на много години и за него малко години се струват много кратък период. Тези думи на Си Цзинпин, че светът върви от еднополюсен не към многополюсен, а към двуполюсен модел и той посочи полюсите. Съединените щати и Китай. Какво означават за Русия? И да... Означава, че Русия вероятно в бъдеще ще бъде поделена. Ще бъде похарчена. Поделена на зони за влияние, понякога не чисто териториално. Не, вероятно чисто териториално ще стане. Първо на зони за влияние, после икономически зони и чисто териториално. Чисто териториално тя няма население, не може да ги обслужва тези земи. И ние знаем от историята, има два етапа в развитието на държавите. Първият етап е да капитализма, производствения капитализъм, после финансовия капитализъм залязва. Вече Съединените щати залязват и може би 2020-2030 година тотално ще са изживяли своя цикъл на развитие, преминаване от производство, нали? Да не ги говоря като две кризи, както ги изучават в учебниците по политология. И в момента, нали, Китай вече е започнал своя цикъл на финансовата експанзия. Той ще бъде следващия и в края на краищата. Да видим. Защото Китай пък си има огромни недостатъци. Вътрешни проблеми. Огромни, да видим. Но в всеки случай и в двата варианта бъдещето на Русия не изглежда чак толкова розово. Не изглежда. Така, сега правим едно кратко прекъсване и продължаваме по една друга тема.
която не е много като за предпразници, но е важна. Ще изчезне ли България до 2050 година? Но това след кратките новини.